Здравейте, аз съм Жоро, писател, инфлуенсър, ко-водещ и Google твърди, че съм и човек от поколението милениал. Здравейте, аз съм Лора, занимавам се с маркетинг и реклама и съм инфлуенсър, но също съм и от първите представители на Gen Z. Здравейте, аз съм Мира и си признавам, че много от нещата, които се отнасят до нашето съвремие, аз не ги разбирам. Но да, аз съм от поколението Gen X. Аз съм Марта. И тогава трябва да съм Gen X плюс, или как да го кажа, обаче се оказва, че съм от поколението Baby Boomers. И искам да ви кажа, че съм много радостна, че съм в тази компания. Ние също. И за мен е привилегия да съм единственият кавалер и съвсем кавалерски ще започна аз. Обсебен. Да. Майкъл Джексън. Как му ги обяснявате? Еми така, от моето поколение Ние така. Добре, започваме да обясним корена на думата. Ето, много Така. добре отиде. Да, това е. Тръгваме на там постапокалиптично, тук света е свършил, хората са се превърнали в... Зомбита. Така, обаче оттам обаче си ти Зомбиран съм. Аз съм. Много сте Аз добри. съм най-добра. много си добра. Ще си взема едно бомбонче Милка, за да отпразнувам този успех. Момичета, аз мога да ви помогна, без да ви Кажи ни. подценявам, изглеждате малко объркани. Аз въобще не знам за какво Значи, говорите. Лора, ти се страхуваш, че изпускаш света покрай себе си, изпускаш събития. Имам фомо. Айде, обяснете ни го, Ние извинявайте. много добре се справяме днес. Моля ви се, ето виждате ли колко е важно да общувам с дъщеря ми. Тя не ми е казвала нищо за ФОМО. И моята не ми е казала нищо за ФОМО. Сега Кажете е как Сега какво е вие това? изпитвате FOMO, че не знаете какво е FOMO. Защото FOMO значи Fear of Missing Out. Тоест ето страха, така. че изпускаш нещо. Леле, това младите много го имат, нали? Когато постоянно си на телефона на плажа и не можеш да се отпуснеш, защото някой друг работи и постига неща, а пък ти само си почиваш, значи имаш фомо. Ма аз имам жестоко ФОМО, че сега тя ще вземе бомбон и може би аз няма да взема бомбон. Облякла си дреха и тя ти стои много такова готино, ама по-архаична дума. Лачено, сладка дума. В устата, като я кажеш, ще става едно готино такова. Блага? Не. Дреха. Съвсем друго. Фръц. Да. Леко шандра, Кокона. И ще ти кажа една много хубава песен има на Емил Димитров за че пристига една шармантна жена от някъде. И аз я пеех тая песен на едни от нашите каналето концерти, за да поздравим Емил Димитров. Айде, Демира. Да, вижте, по съвсем друг начин. Примерно скоро бях в Трявна и там има такъв магазин за... Моля те, върви към песента на Емил Димитров и ще се сетиш. Коя? Дай ми Кой я. пристига? На. Хубавата Джиджи. Така и думата е... Джиджана! Хора, признайте, че аз помогнах. Не, та дума Два ще не пъти да разбира. разпиташ загадката. Първо с Майкъл Джексън и сега с Емил Димитров. Абсолютно. Даже това беше трудно, по-добре бисквитка, по-голяма награда. Нали, Нашите бяха заслужавам. по-лесни. Леле, колко Нашите трудни минаха. думи. Да. Тя. Едно такова с безпокойство, с вътрешно безпокойство, може би без основание. Имахме един лав на времето. Шашнах се. Да. И... Шардисах се. Не познах! Бомбон! Много ми отива тая дума. Браво, Милка.